Кожухарката каза, че всичко е точно, само си обелил кръка. Вижда му се мястото. Опа, също 11 месеца. Може ли като свърши тая песен да пуснеш Офенбах Miles Away? Miles Away, добре. Как той не написа? Кое не е писал Крипса? Аз... Бате, казах, че ще стигна до обекта и ще ми отменят поръчката. Аз половин час, да. Аз закъснях много, смисъл. Поръчките ми влезнаха много преди да тръгна оттам. Аз и на Жорката и на Сизата им казах, че ще стигна до обекта и ще ми отменят курса на 100%. Куриера бургери. Аз бях в почивка, бе. Никой не ги кара да ми дадат адреси, докато съм в почивка. Аз съм си взел почивка, бе. Мога пана да се пляскат. Нищо почивката ни е само... Да. Аз имам, ето виж. Въпросът е сега къде да ходя. По-горе на НДК-то да вися там. Ето, аз имам такова ватенце. Майка си. Ето, аз имам заявка за почивка. Ето тук отдолу часовничето. Цъкам си вате, давам си почивка и си цъкам. Не знам доколко е било. It was good day. It's a Cube. Жорка, тихо са, не издавай такива тайни, бе. Те даже поръчките ми беха влезнали без звук, в смисъл, тъй че болеме шмайзара, бе. Не, бе, тя почивката ми беше свършила, ама въпросът е, че поръчките ми беха влезнали без да такова. Поръчките ми беха влезнали без звук, без нищо да се чуе, разбираш? Просто приложението вата ни е изключително тъпо, вате. Вие чухте ли да ми свири приложението? В смисъл, кога ще ми даде пак адрес ли? Да, минаваме, да видиш кой съм, бе. В И-58. Поръчките ми бяха влезнали още след като си изядох бургера, видях, че вече са ми назначени, разбираш ли? Преди това не беше мютът стрима. Тапак. Имаме 13 минути пауза. Единственото лошо нещо е, че... Тапак, да. Единственото лошо нещо е... Те и доставчиците са леш, нали? Мундо. Бате, знам горе-долу къде живееш. Може само да ми се правиш интересен и да не искаш да ходя. Мога да спра аварийните.
Бате, то пандата е голем палавник. 9 минутки. Мръсен ли, а? Кажи му, че е мръсен, бат. Малък, като да стане до мен и аз го гледам и така. Бате, добре беше, смисъл. Питката наистина много ми хареса, защото е така мекичка, бате, а не е такава да седне ти хрупка, суха, бате, и каквото и да било. Смисъл, някой ден ще си взема пак оттам. Хамбургери с вода и 2 кафета съм изпил. Бате, аз днес изкарчих повече, отколко съм изкарал до момента. 40 лева колата. Едно кафе, още едно кафе, вода, един бургер, майко. Аз съм на 60 еврака разходи. Знаеш ли тази песен? 60 евро разходи. Днеска Лего па това, бати. То с тия паржоли не се спреве. Не няма проблеми, аз затова ще воля на хубаво наргиленци. Ще вземеш и жена ти. Аз съм я писал тази песен. Чакай малко, като каза песен, да пусаме на Нико песента, бе, бати. И това са Good Day ли беше? Не, брат, кажи, че клипа започва с едно от GTA San Andreas, бате. Кажи честно, братле, клипа е с едно... Викам, тъмън сядам в колата. Деса, аз ще я купа и ще ти я препродам. Ами, по принцип, Сашето ще ни събира. Саше, тук ли си, Махна ми, да. Чай сега да го измисляме. Ние 9, 9 и 15 трябва да сме там. Да, и тъмън стигна пред адреса и те махна, нали? Знам, това са редовните им номера, бати. Ние сме пак за 9, 9 и 15. Въпросът е как да го направим. Да ни вземеш мене и Тони около 8:30. Ники, ако искаш да не се разхождаш в това време, ще отидеш на Гоце Делчев на спирката срещу Крита. Или там, когато беше тази сградата. Сещаш ли се? Не, идеята е да ни вземеш нас. Да, на България след Светофара, точно. Ще пресечеш от другата страна.